Тежки времена са за българските земеделци. Вие като човек, който познава възможностите през цялата нормативна база и уредба на ОСП, в каква посока бихте ги посъветвали така по-смело да гледат? Налагали се, примерно, да си преструктурират стопанствата, за да оцелят в тия трудни времена и ОСП да бъде в полза за тях, а не да ги затруднява? Трудни времена настъпват. Вие виждате и мотото на семинара ни тази година е инспирирано точно от тези трудности, с които се сблъскват земеделските стопани, особено с голяма сила и интензитет през последните две години. Това е промените на климата, все повече и по-честите аномалии, с които се сблъскваме. И естествено пазарите, които вече по никакъв начин, нито в краткосрочен, нито в средносрочен план, могат да бъдат по някакъв начин прогнозирани. Това води до изключително много затруднения за земеделските стопани. Липса на планируемост и прогнозируемост. Това затруднява естествено и инвестиционния процес във всяко едно стопанство, тъй като трудно се говори за инвестиции, когато стопанството не се знае дали ще може да има така достатъчно средства, за да направи добър старт за новата селско-стопанска година. Като казвам добър старт, така че да не се прави компромиси по отношение на семената, по отношение на обработките и по отношение на препаратите, които ще се вложи в селско-стопанската практика. Какво да посъветваме колегите? Трудно ще се постига все по-трудно устойчивостта на земеделските стопанства. Виждаме с всяка изминала година как всъщност българските земеделски стопани губят своята конкурентна способност на европейските пазари. Губят и пазари естествено продиктувано от навлизането на Украйна като много сериозен селскостопански производител на така масово на европейските пазари. Единственото нещо, което могат да направят земеделските стопанства от тук нататък, е да постигнат по-добра рентабилност на производството. Тоест, трябва да минимизират разходите си, трябва да заложат на такива практики, дигитализация, изобщо по-нови технологии, които да им помогнат да намалят разходите си за производството. На фона на европейските държави България плаща най-високи рентни плащания. Няма как по този начин българските земеделски стопани да са конкурентно способни. Така че това е един пакет от мерки, върху които земеделският стопанин за себе си трябва да помисли. Отделно, естествено, за да се подобри климата на земеделско производство в България, могат да се извършат редица законодателни промени, било то в облекчаваща данъчна политика, поощряващи данъчни стимули, мерки, които няма да струват на държавата по някакъв начин изключително много средства, няма да трябва да се заделя специално някакъв бюджет, а по-скоро да се мисли така за подкрепяща политика, стимулираща. Много ще става все по-важен, според мен, въпросът за застраховането на земеделските стопанства. В условията, в които се развива земеделието в момента, трудно се пречупват още земеделските стопани да сключват застраховки, но виждаме, че със всяка година процента на застраховането се повишава. Така че при едни добри и сигурни партньори в лицето на застрахователните компании, мислим, че този процент би могъл да се вдигне. Естествено, сътрудничеството трябва да се подобри между земеделските стопани и застрахователните компании. Трябва да се търси балансиран подход, така че и двете страни да са еднакво недоволни.